Торс 2 най-после излезе и днес ще направим първата игра. Като за жалост ще бъда сам. И за всички, които са гледали лайфовете, знаят, че буквално току-що се прибирам от Пловдив. Имаше тежка катастрофа и поради тази причина супер много се забавихме. Часът е 5:27, снимам това видео, обработвам го по най-бързият начин и пускам лайв, защото днес има епизод на Къщата на инфлуенсерите, така че елате да гледате в стрим канала. А какво са ни приготвили на вторият етаж, предстои да видим. Хайде да пускаме! Мале, мале, лобито пръска. Между другото, за всички, които не знаят, имам UGC айтеми в Roblox, именно тези дрехи. И линк към тях ще може да откриете долу в описанието. А сега да влизаме и да започваме. Следващият път ще бъда с монстра. Много се извинявам, че днес ще бъда сам. Но такива са обстоятелствата. Миналата седмица изобщо нямах време да снимам епизод за днес. А пък играта излезе и всички ми написахте да го направя, въпреки нали, че ще бъде заснето в същия ден. Уу, парите са ми останали. Добре. В такъв случай ще си купя тези неща, даже от всичко ще си купя. Тъй като играя за първи път. Уу, движенията като че ли са малко по-различни. Абе, ние сега започваме от първа стая. Ле-ле. Добре, аз наистина нямам право на грешки май. И ако искам да мина цялата Дорс, най-вероятно ще трябва да стигна до 200 и някоя стая. Охо. Това направо не ми се вярва да го направя. Но ще видим. Винаги имаме. Винаги може да имаме и втори шанс. Така. Олеле, олеле. Иначе, о, има и анимации вече. Добре. Трета към четвърта. Карат ме да пия хапчета и да минавам играта по-бързо. What? Здравей. Имам локпик. Така. За мое щастие. Имам 3 от 3. Добре, гълтам едно. И тичам. Е, да му се не види. То за какво тичам? Повече дроп са направили. Свърши. Няма що. Нови стаи. Поне аз така си мисля. Хоу. Мога да... Аха. Показвам и как се казва картината. Вау. Хайде към номер 6, 7. Тук тези са бързи. Още не сме видяли и първото чудовище. Между другото, много се изкушавам да си купя този буст, който ще ми даде мултиплайер, но ще си помисля. Също така, за хората, които не знаят, работи се по моя Roblox игра, която съм сигурен, че много ще ви хареса, защото я правя спрямо моите изисквания и ще направя всичко възможно да ви хареса максимално много. Ще има постоянно апдейти, ще се добавят, ще се премахват неща, които не ви харесват. И това цялото нещо вие ще го решавате, защото в Дискорда ми ще има гласувания, кое да се маха, кое как да се преработи, ако нещо не ви харесва и така. Като цяло ще бъде моя игра, която колкото е моя, толкова и ваша. Защото в случая вие сте по-важните. Така. А ние сега се запътваме към стая номер 12. Само че играта най-вероятно... Ахаха. Ще излезе или краят на годината, или началото на следващата година. Аз чувам някакви стъпки. What? А това е празно пространство. Вау, какъв бейт само. Но може да има и нещо хубаво, да е. Уви, нямах този късмет. 12 към 13. Няма изобщо да ходя натам. Към 14. Я да видим. Добре, айде, приятел. Знаете, че е важно да събирам парите, защото по някое време мога да си купя безкрайен реген, което е много яко. Там по-към края. Към 16. Оле-ле! Този фенер няма да ми стигне. Чудовище ли има?
Що фенера ми угасна? Оу! Да, да, нови анимации. Това е много яко. Да може да ти прекъсва фенера. Особено като е на по-малко батерия. Пари. Това са го направили да се чува. Явно преди имало недоволни. Малко по-лесно са го направили. Чакайте, за тука не ми трябва толкова стоя фенер. Айде де, ето тук е ключа. Пре. Последно това. И... тук една... а, лепенка не ми трябва. Тази стая съм я изтървал. Може да има златно кюлче. Уви. Няма такова. Ух, добре, към 16-та стая. Хайде. О. Обираме. Така. Трябва да бъда много концентриран, тъй като няма кой да ми помага в случая. Като съм сам. Бай монстура. Към 18. Мале, защо е толкова трудно? Аз съм на изи мод. Вай. Ще бера ядове. Тук няма ключ, защото не се чува. Нищо не виждам. Ау! Това го бях забравил. Вай, направо си ритнах бюрото. Не знам дали камерата се разтресе. Тази врата е заключена. Добре, де къде е ключа? Най-вероятно чак ето на там. Дето си мислех, че... то светна и угасна. Вау. Не. Няма ключ тук. What? Добре. Дали в такъв случай... то няма катинар! Аз съм много умен. Чук чудовище. Сигурен съм, че чук чудовище. Еха. Окей, продължавам. Към 19. Това направо ме преби. Е, не, мъртъв съм. Ау! Как така, две чудовища, бе? Въй. 21. Ам... 22. Това би трябвало да е само напред. Ааа! Кой има навън? Нищо. Направили са прозорците по-различни. Добре, малко светлина. Ляво или дясно. Този път май е дясно, така. Хайде! И много бавна реакция направих обаче и ми свали доста хелт. Тъмо се не види. Нищо. Ще намерим хил. Този епизод, като гледам, се очертава сигурно около 1 час. Ако успея да мина цялото нещо. Но предстои да видим. 23. Ако изобщо изляза от първият етаж, де, нямам представа защо не е пусна директно от втория. Мизерна работа, бих казал. 24, добре, чакайте, че... за всеки случай аз да си гледам. Ох, кинти. Добре. Е, и сега го погледнах, пък не ми наби демидж. А, лепенчица, готово. Започваме да се възстановяваме. 27, тук 100% ще има 2 избора. А, не. Едина. Съндък? Не. Добре, интересно. Алгоритъмът ме кефи как е подобрен. За стаите. Оп, чудовище. 29. Хайде, идвай, чочко.
Така, право напред. Ех. Много троши, много троши. Полудяло е. Остана бе. 30. Мобовете като че ли са повече. Тъмно, тъмно. А! Това сега май, защото доближаваме очите. Които между другото не ги виждам по стените. О, леле! Тук сега ще се позабавя. Защото имам доста неща да вземам. Но да, определено са увеличили дроповете като че ли на предметите. Или просто защото играя соло. И като играя с монстъра, той ми ги взима. Не знам, не знам. За хората, които също играят, ще ми кажат. Мале, като гледам колко е часът, направо ми се плаче. Имам 2 часа и 20 минути, за да заснема това видео, да го оправя. Като до момента почти нищо няма да пипам по него. Оп, ключенцето. И да ви го кача. До там, дето съм оцелял. Ей, сега гледате, тук нарочно умирам. За да ви е по-къс епизода, не бойте се, не бойте се. Ако трябва, ще закъснея с лайфа. Но ще се постарая да го мина от първия път. Все пак ще си е постижение. Но ако има нови мобове, не мисля. Не съм гледал абсолютно нищо между другото за играта. И дали има промени, какви са те. Би трябвало да има. Иначе, каква е файдата, че са направили нов лор. Малко на английски го казаха, ама нищо. Разбрахте ме. Така. Оп, ето ги очите. Да се надяваме, че нищо по тях не са променили. Все още са си бъгави. Ох, мале. Добре, че не беше изчезнала цифрата. Око виждам май. Преди нямаше други мобове, докато имаше очи, ако не се лъжа. Ей, сега съм мъртъв. Мъртъв съм! Не бе! Ще си купя ревайв. Ще бъда мизерен. Няма какво да направя. А, махна ми предметите. Не! А, тука са. О, боже господи, добре, това е много добро. Ама... Мале... Направо нямам думи. Първият ми купен ревайв в Roblox. Така, започва се. Но много се паникьосах. Май сега скипнах очите по този начин. Ехо? А, не, нищо не съм скипнал. Тука са. Айде, братан! Пали колата! Нямам право на повече грешки. Ама тия нещо много бавно паднаха, ми се струва. И поне парите са ми тука, поне парите са ми тука. Това май е леко променено. Не се лъжа. Графиките ми се струват по-добри. А, този е доста близо зад мен. Тъй. 46. И... Ей, сега ще дойде фигурата. Мале, мале. Напрегна ме. Тук има нещо. Батерия. Най-после малко вода. Чудовище. Този път те виждам. Преди бях измамен. Много тежко бях измамен. Това. Не успях да го затворя на време. Опалянка. И към 49-та стая. Ехо. Охо.
Чайте само да включим. Айде бе! 49. Айде ние сме! Защо и тук е тъмно? What? Здравей, братчето ми! Още батерия. За жалост... А! Това е да го разсейва! Това е брутално! Добре, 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 добре. Ще ми е от помощ. Айде! И на монстъра ще ми е от помощ. За да го разсейва. Когато аз се кача горе и той все още е долу. Хайде ние сме. А той има и фенер. Пак ти лудия тип. Така. Събирам всичко от тази страна. Тук му беше запушен пътя, да. Къде си бе, братан? Стой кротко там. Ей. Нямам спринт. Тъй, че ако ме подгони... Не искам да знам какво може да ми се случи. Ето го застана на едно място. Надявам се да не направим по-бъгъв. Но сега ще разберем. Добре, идва насам. О, не. Психопат. А, сега са направили този път там. Добре, добре. Тук имаме ли книжки? Имаме. Тази бутната лампа. И това е от тук. Останалите са горе. Сега да взема листчето. Опалянка. Да го снимам. Трябва да се кача нагоре. Това може би ще го използвам за следващата фигура на стотната. Този часовник. О, не. Мале, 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 какво хладно кръвие. Направо изтръпнах. Че сега ако го активирам... А! Те са сменили... Те са сменили страната. Пълни мизерници бих казал. Това не знам по-добре ли е, по-зле ли е. Но е, братчето ми бяга от тука. Една книжка. Сега май пак ще дойде на тук. Добре, няма го. Айде, ние сме, ние сме, ние сме. Без проблеми ще го направим. Оп. Оп. Да си напиша кода. А то е следния. 9, 4, 0, 3 и последното е 1. Той си тръгна тъмън. Оне май ще дойде насам. Ей, точно сега ли бе? А, добре, няма го. 9. 4, 0, 3, 1. Айде. Лека бълък. Така. Ето го пича, от който мога да си купя някакви работи.
Ето това ми трябва. Това ми трябва. Фенерче си имам. Здравей, братан, здрасти. И това е. Продължавам смело напред. Ой, ти ще ми трябваш. Нямам повече място. Добре. Предпочитам да оставя часовника. Това ще ми е по-важно. Това ми е много по-важно. Развъня се. Сега ще събуди съседите. О, не. Зеления. Така, един път. Втори път. Изчакваме търпеливо. Това беше. Той обаче не ми отваря вратите. 55. Само напред съм тук. Няма смисъл да използвам фенер. Така, имам всички необходими предмети. И не мисля да минавам през стаите, за да не се бавя. Майко мила. Дали ще дойде друго чудовище? Защото премигнаха лампите. Ох, хера ми изкара къла. Единствено нещо батерия, ако намеря 59. 60. 61. Доста бързо преминавам си, мисля аз. Вече ще ми трябва. What? Аха. Сега ще има малко да си потърся. Тук насам има нещо. Да носи тук. Ови май не си обаче. Кючета. Дам. Или пакето тук. Не. Мелодията идваше от сам, ама то тези май са свързани. Да. Направо преминавам към... А, ето го. Няма нужда. Намерих го. Айде, let's go. И фенера ми почти умря. Та му се не види. Мога да изгъся мисля. Давай, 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 давай. 62, смело напред. Уууу, тия стаи са брутални. Добре, добре, добре. Преди не мисля, че имаше такива. Отваряме. Бавно и спокойно. А това е пълни... Добре. Любимата ми стая. Сега... То тук най-вероятно ще има хил. Който мога да си взема. What? Евентуално други апдейти на играта. По принцип те директно тръгнаха към втора версия. А пък мисля, че можеха да си направят и други апдейти преди това. Не трябва ли тук да беше унази с онзи ключ стая, дето взех гробарския. Виждам съндъци, но... Хил, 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 хил. Мале, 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 мале. А! What? Добре, доста интересно. Ето я, ето я. Трябваше да си я намеря. Ядем от теб. Вече съм безсмъртен. От към удари. Не и от чудовища. И това е. Връщаме се на бойното поле и продължаваме много-много смело напред. И без пирачки. Само, че това не е изхода. Чакайте малко. Аз тотално се изгубих. Доста голяма стая. 66. Така. Тук имаме малко картини да подредим набързо. И тази с тази. Ето така. Ние сме.
За какво ни е монстъра? Ние и сами ги правим. Ебавам се, с него е по-забавно. Тук ще ни трябва ключ на 69-та. Само че... Ключето е отгоре, вау! Благодаря, че ме затруднихте. 70-та. Ей, само не падайте. Ще дадете бой. Айде пак учим. 73 търсим. Батерия. Нещо се чу там. Ние сме на другата страна. Ето от тук, добре. Мале да се надявам обаче, че ключето ще бъде някъде от сам. Май не. Тук се чуват страшни звуци. Хайде де! Ключенце, моля ти се, бъди тук. Не, тука. Живи, здрави. Имаме шперцове. Няма кой да се връща. Така или иначе съм си ги платил. Ако мръ, поне да съм ги използвал както трябва. Не съм намирал куфари, за които трябва... Аха, ето. Тамън го казах. Тамън го казах. Гледайте колко злато има тука. Рай. 75, 76. Офис. Да, правилно предположение. Въпреки, че го казах докато го отварям. Оп. Добре, върнахме си го. Онзи, който го изхарчих. Пропускам пари, знам просто за да не се бавя. Фенера не е пълен. Не знам защо ми показа, че е пълен. Айде, отваряй. И тук най-вероятно пак ще тичаме. Вече 30 минути минавам играта. Ай. Айде. Действаме. Мръсна газ. Имам полшани. За всеки случай да си ги извадя. Въпреки, че май това е направено по-лесно. Видимостта е по-голяма. Без проблем виждам вратите, докато преди трябваше да си въртя екрана. Добре. Спомням си, когато монстъра тук умря от тези ръце. Защото си мислеше, че не може да умре от тях. По-скоро от огъня. 84, 85. Ето някой как можеше тук да сбърка. И да не погледне. О, не. О, шит. Тук ми казахте, че мога да давам назад, обаче не се чувствам толкова бърз, честно казано. Предпочитам да си въртя това и да не го гледам. Страшничък си е! А това е някакъв съвсем нов мап. Почти излязох от стаята. Кво стара, бе? Това е лек глич. Добре, че няма други врати. Защото не видях къде влязох. 78. Айде, ние сме. После трябва да събираме фюшчета, които не помня колко бяха. Май бяха 6. Охо! Не знам дали са добавили нови старегове, обаче нямам време. Има гардероби? Тук има шанс да има чудовище? Добре. Чакайте. Не съм сигурен дали беше за тук това със свеща.
Какво стана? Какво? Да, за тук е било. Не мога да повярвам, че ще платя май два пъти за съживяване, ако изобщо ми позволява. Не! Не! Мале, не мога да повярвам. И телефона си потруших. Видя ми се светло и че може да няма чудовища. Хора, много съжалявам, обаче няма да мога да мина към втората част днес. И ще трябва да го оставим за няколко дни по-натам. Монстъра утре си идва и заедно с него ще я цъкаме още утре. И още утре ще направя епизода, просто най-вероятно ще го кача се няколко дни, за да няма два дни подред Дорс. Така че моят опит не се получи, изобщо не се усетих това със свеща и фъкъпнах жестоко. Все пак с вас ще се видим след малко на лайфа ми в стрим канала, ако някой не го знае, линк към него ще оставя долу в описанието. Отново напомням, че тези UGC айтеми ще ги намерите долу в описанието също. Благодаря на всички, които останаха до край и гледаха, а на вас ви обещавам, че следващият епизод със сигурност ще стигнем до втората част. Ако трябва ще го снимаме няколко пъти, но ще го направим. Благодаря ви, че гледахте, чао-чао и до утре!